Имахме наследствен апартамент, който искахме да продадеме. Със собственици бяхме аз, брат ми и двамата ми братовчеди. В началото исках да пусна апартамента сама, но той не беше в търговски вид. Имаше много мебели за изнасяне, багаж, натрупани сметки. Нуждаеше се от много скъп ремонт. Нито аз, нито другите наследници искаха да поемат риска да ремонтират и не се знаеше какво ще се случи. Не искахме да чакаме месеци наред и всички искахме бързо решение. Брат ми живее в Ирландия и трябваше да изкара пълномощно, което се забави повече от 10 месеца. Впоследствие се оказа, че пълномощното не е валидно и с него не могат да се сключват сделки. Апартамента беше празен от 2022 година и имаше натрупани задължения към НАП и комунални сметки. Попаднах на реклама на Имодил във Фейсбук. Проучих ги, прочетох отзиви и реших да се свържа с тях. Чисто от любопитство. Реагираха много бързо. Направихме оглед в почивния ми ден. Веднага след това ме поканиха на среща и в техния офис. Обясних казуса с наследниците. Те ми предложиха решение и веднага ми дадаха оферта за директна покупка от тях. Имахме известни разногласия с братовчедите ми, но адвокатите на Имодил поеха комуникацията с тях и изчистиха всичките разногласия. Имодил съдействаха с всички документи, включително с подновяването на пълномощното на брат ми. Съдействаха с запазване на по-ранен част в ирландското посолство на брат ми и така ни спестиха повече от месец чакане. Докато подготвяха документите, често ме информираха как върви процесът и кога може да очакваме сделка. Най-хубавото беше, че не трябваше да плащаме нищо. От Имодил покриха дори натрупаните задължения за имота. Ние си получихме цялата сума в деня на сделката. Благодаря на екипа на Имодил за бързината и коректността. Радвам се, че се доверих на тях.